Мой приятел е Кочо Семенски, е направил томбола, може да посетите канала му и да видите, и там имам повече информация за него. Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Асен и в този епизод в този клип ще ви покажа как да снимате, обработвате и правите тъбнели на Android 5.0 и нагоре. Това мисля, че ще помогне на тези, които сега започват YouTube канал или вече започнали, но качеството на клиповете ми не е много добро. Сега, първо да започнем с настройването на MobiZen и MobiZen като програма, така. Ако не знаете, аз записвам с MobiZen, винаги съм почти записал с нея. Понякога да написвам и сега скрин рекорда и с дио рекордер, обаче те са по-глупави. MobiZen си е дефолт хубава програма за записване на 5.0 и нагоре. Сега, ако имате 5.0 Android, може да записвате с нея. И има два вида MobiZen, MobiZen for Samsung и MobiZen за други устройства. Така вие избирате кое двете според устройството ви. И така, започваме с Video Settings. Video Settings е красотата на пикселите, а това са пикселите. Какво е качеството им? Значи, 720p до 360p е нормално, клипчето изглежда добре. Quality-то 12 до 6. Под това, клипчето ви изглежда не много хубаво. Ето вижте на 0.5p колко гадно изглежда. Така. FPS-а, това е важно, примерно на higher frame rate, със сигурност ще ви излезе по-добре играта. Обаче за снимането вече е с 30 FPS и едно нормално или с 60. С по-надолу става много накъсвания. Сега, като сте готови с това, ако искате всичко това да ви го няма, да ви е clean recording mode и да спирате отгоре, както ми е сега на мен, може да го enable-те. Аз ще го unable-на, за да мога да си гледам така. Саунда, екстернал, да може да се чува всичко. Тук може да ви прочетете, така нататък. RC Circle, дали имате снимка, аз не съм сложил, защото скоро се апдейт на MobiZen. Facecam, дали искате да снимате с Facecam, с предната камера. Аз това не го предпочитам, защото не знам, не искам. Watermark, дали да пише и тук долу Recorded by MobiZen или не. Countdown, 3 секунди, в колко време да започва. Дали да ви показва колко време сте записвали отгоре в ляво. И да, това е от MobiZen. Като сте го настроите така, имате една хубава картина и един хубав клипчета гейминг. Обаче сега, как да обработите? Значи, тук цъкате, правите си някакво такова, взимате примерно бакграунд, взимате, да кажем, айде да видим този бакграунд. Така, аз показвам бакграунд, защото сега клипче не съм правил така. Сега, примерно да удалеча малко бакграунда е така. И сега, това замъглява около картината и се по-изглеждащо така кинов ефект. Така, тук може да настроите филтъра. Айде да го настроим. Ей такъв. По-хубо да изглежда така. Това не попоръчвам да го пипате. Това за яркостта ще бъде малко по-ярко. Айде да видим. Това дали ще бъде и така малко по-неярк. Така, и това е предпочитам да е най-доброто. Така изглежда добре. Сега, следващо, което трябва да направите. След като сте готови с това, тук може да разрязвате клипа на части и така нататък. Но, следващо, което ще направите. Примерно, снимате клип на клас сериал, така, пишете клас сериал, номер едно, да кажем. Смяните го на някакъв цвят, аз предпочитам да отида, защото най-хубаво се виждам. Смените му фонта на какъвто вие искате, вече имате заглавие и клипа ви е горе-долу обработен. Сега, обаче пускате, трябва да сложите от тук аудио и си имате и примерно и този сонг. И вече имате един средно добре обработен клип. Така, вече може да си слагате други текстове, може да имплантирате стикери и снимки, например, да може клипа да ви се получи по-добре. Но сега идва и още една от важната част. Значи, ако звука на аудиото ви е приклено мощен, трябва да натиснете това и това да го намалите до 20% задължително. Може и до 15%, защото когато снимате клипови, когато музиката ви е на макс, ви няма се чувате в клипа, се чува музиката, което се получава доста зле. Сега. Сега имате горе-долу хубаво обработен клип. Това, което трябва да направите, аз винаги натискам този бутон. Така. Преди него, примерно, може да сложите това, да кажем, и интрото. А това тук ми е аут.
Така трябва да ги сложите. И тук трябва да направите 3D, примерно transaction, да се завъртат, примерно е така да го кажем, и гледайте какво ще се получава с цяло. Това да кажем ви интрото, продължава ви интрото, завършва ви, пука ви почва клипа с някакъв ефект завъртащ, започва ви клипа, музиката също след него, така тук клипът ще, завърта се отново, и това е интрото да кажем, и аутрото, и сме готови с клипа. Така се получава по перфектен начин. И да, готови сте с клипа. После натискате този бутон. Сейвате го до галерията. Натискате на High Definition и то ви отива в галерията. Така са няма да го обработвам и сега отивате на Pixel App. Значи, тук може си правите текстове за интро, тъбнейли по интересен начин. Значи, вижте сега. Примерно, завъртате екрана и така. Примерно там днева слагате една снимка, примерно изтегляте снимка от интернет, където да пише Clash Royale, да кажем. Тук сменяте и това да изглежда и така. Yes. Така, в текста пишете Clash Royale. Clash Royale. Така, излиза ви е така. Изтегляте само е това. И отзад, като и отзад просто слагате нов фон. И като сте готов с фона, тук ще ви излезе един бутон да го изтеглите и това. Save as image. Image, оф, какво говоря. Тук трябва да е много важно JPG, no transparency, default. Тук може да е Ultra Mind Crash, тук какво качество вече. И я сейфате. И това отива в галерията. И после просто отивате в интернет, качвате клипа, обработения. Качвате клипа обработения, слагате му thumbnail и сте готови, имате един много хубав качен клип. И да, това е как да снимаме на Android за 5.0 и нагоре. Надявам се да ви хареса клипа, ако е така, може да се абонирате, да лайкнете. Ако ви първи път за клет ме гледате, се абонирайте. Ще гледате клипа на Clash Royale, Clash of Clans и Minecraft, добре обработени и прочие. И ще видим в следващия клип. До скоро!